слушай. Го шо! Ботевград. Ботевград. За един, за кой ще го слушаш? Георги Георгиев, весенам... Те си имат тотално листи, всички. Ема как няма ти, как мислиш, че аз съм проста ли? А тебе че е проста ли? Абе, имаш реална листа за всичките. Трябва да го слушаш за Цецо Миньовски. Че номер ми кажи. Знаеш ли как ми е Цецо Миньовски? Я не сега ти кажа. Що ще да я ми кажеш как? Майка му и моя са от два брати и деца. Тира номер 3, Лари Баретата. А така, Мали, как е? Верно е. Иначе на мен какъв? Къде е булката? Булката е трудно, бе. На Баба Степка. На Баба Степка, там на ресторанта отиваме на тържеството. Ма той с нощ има тържество, черби, алкохол, пиандърници. Пияници и алкохол. Къде е булката? Къде е булката? Ема днеска почивен ден, та имате право на отмора. Той ни освободи за... Имаме право на кракачев. Къде е булката? Да ви дам пари. Турне го на майке в устата. Тя те обича. Не пуши. Няма не пие, не пуши. Ви дава от него, па да шкърка мъжа на вас. Къде е булката? Какво бе му името? Мухата. Не е мухата, момчето, как се казва. Лари, дахан ста му льотка. Стела. Я си пие на печка. Абе, гутни бе! Чай поиграем малко криса. Това ще филм, кой е музиката? Аз съм музиката. Ще го падаш, ще се купите. Това е Инджив. Знаете, са от баретки. Ми стана психическото настроение. Мой сдържам вече ги троша. Как е? Много преди работите не се бог. Ма прикри дома да пие, да яде и да се прави пияница. И като мръкне с сушето и падна ще лото. направите место, че идва една дама. О, правиме веднага, къде е тази дама? Я ли Го набия в устата. Айде, Ти я като палка. Да направиме вземане, ти яка ще малка. Направи ми първо представление. Его е! Ей, майбуно! Какво ни направите, бе, човек? Падна ми лошо, най-ми надомно. Абе, колко аз трябва да карам? О, къде е 100 курни, бе? Къде е 100 курни? Абе, къде отиваме, маймуни? Ей! Я си ни той да дръпне глупо. Ей, патем! Карай ме фейс. Я бе, каква тази цигара, дръпна. Мани се закачал човека, че ще се мърва. Е, пуши ми се мене в устата. На човека му викаш така. Ама ти май верно иска да те шамара. Ей, ама човека ми дава пожелание, бе, човек. Той ти е дал, бе. Само турил нощ пожелание на гушата. Мани го то буклу. Къде отиваме? Човека е стабилен. Ей, маймуно! Една путка не е ръждала. Какво да правиш и ти на Ти го че тарикат? ти резна и шамар. Ще те взема ремонт. Седни там да му кажа. Ще те му устата, ще убия. Седни отзад, че вие му се прикажа. Матата ма правилно да стани пич. Матата Правилта е пиян мъртъв. Ай, шкама да годи. Леко ще ни измаа, ще ме удари баш мене във вратата. Абе, ако си изморен, да ти кажа маска. Само ми да, тук, ей. Разбира всичките путки, бата. Ей, Боби! Абе, некви пикажи. A talking God bringing us from China. Are you talking to me? Have you got I'm a just problem? going to very soon. Искаш да изкина. Има право долу. Боби! Той иска да си... The power of dreams, бата. Бакови. Той иска да си... Внимание до това, бе. Този е поверил, че ще има the power of dreams. Далеко, че е бутам, човек. Къде ще отива? Ей, Вие май, като но! кинете, не знаете какво прави. Къде ще отива? Я запря ги прибят. Запри да не дръпам ръчна. Ги паташ.
копане там мръси. Май, сега ще викна вафата, виж какво Ма прави вика, пата. вафли, ако викаш морени. Къде спрага лъжетата тук по врати? Ама то ти бе повърнал на главата. Моя вафата. Тия, да, не знам. И я пия и аз, брат, кому аз се съобразявам. Ама, супер. Дай ми на фейс, добър ще ми вземе. Само ще видя какво ще ми кажеш. Колко ти взема? Най-много 3 лева. Не, 1 лев. Един ли? Един ти дам веднага. Бакшиш. Бакшиш? Я ще му дам това, маймуно. Ползвам то буклук, къде е? Ай, да го манеш то от боженица. И то от боженица. Ама, какво се вързал с това нещастник, от боженица. Абе, така ще говори за брат си. Не стига, че се напил на Маймуно. уй. Маймуно. Ми ти плащам и пак един лев, че ти дам и... Кой ще вози за един лев? А, къде ти е булката? Бе, би майната. Би макари ми отнесе ключовата. Ей, абе, та ще ми взе ключовата на дома. Ей, бе, Той бе. да я дръва. Ти ще да дръж, ме дал да влизам да спия. Тя ти ще ме тръгнат. Булката къде е? Ей, маймуна, тази си ми дава ключовете, че сега отивам това да ще чупам отзуват. Ти последеш едната труша вече. Ами, тогава и твърди се обресна. Аз съм ми дал ключовата, влизам аз спия с планета, връж да я чигариш. А няма време трудно сама, с чигари на майка си я путка. Добре, а вода там откъде е излева? Ой, къде е булката, бе? Къде е Може булката? да се стои 2-30. Рече това сега, това... Абе, човече, ма това ли ти е карането? Да, бе, тази шкода, бе, ти си толкова Е, като за един лев, кой искаш да натиска? Не, нещо, не пета. За един лев ти искаш да натиска. Ти кажеш и ти като тя стоиш. Момчета, къде е булката, бе? Видял сега са баба. Тя става. Ей, малка върма. Това всеки път се прави, че ме не познава. Кой? Ей, го е. Чичо си, това не мога да веря. Е, ти Ти кажа. мога ти да се правите. Не, се пие се казва. Ма не бе, ти като закажеш мъртъв пиян и го псуваш, то е много ясно, че няма да се направите да Ма само псовам, вика, аз тебе О, Майко, като кинеш, като да знам какъв си бук. майко, бе, да ми умри уя за 2 лева. Чичо си не за 2 лева. Къде е булката, бе? Абе, всеки път ме викам, ей, бе, малко да вървам, познаш и го познавам. Не съм брат, бе, да, бе. Кама Къде не е булката? познава, аз Чичо не седи. Ей, майко. Ей, маленька върма. Ще тебе устата ще убия. От мой мен ме напсува. Ами, а ти, Затова ще прикаш като пиян суя си. Па ти няма му взимаш пари, бе, ей. Ей, Ще стая баба в главест. Колко пари ще ми взимаш сега? 2 лева. Най-много ти. А? Без бакшиша. Бакшиш, кам бакшиш? Бакшиш ще ти пътам маса. Колко ще ми вземеш? 5? ей, маймуни! Къде е булката, братя? И това като идват за прак да ги водиш... Къде е, братя, булката? Не знам, майда, ключи от дома и я нема никаква. Мама и шеба, Не ата. съм легал. Ключи от дома и от автогарата и от мазата на автогарата я нема никаква. Ей, малка върма! Аз ме трябва да е гумите на колата, бе. Да, бе, Ма сигурно. къде ще става, бе? Сигурно ги е качила, бе. Бе, извъня тая, не ще я вземна. Как легна, бе? Ей, маймуно! Маймун. Ма сега отивам в трудите, я вземна ремът. И да то шамарос. Ма как аз да ключовете тази ще влезе домашни обере, бе, маймуно! Я ти кам, ми тя ме превъсти, вика, за ще правя свирки. Базикам се, маймуно. Давай ги ключовете, бретец, да ти прави секс, ама ти се дръпаш. Те в устата и тебе малка. Ти да не се тръпаш, бе. Ма ти си голям пущиняк, бе. Мой там ключовете, брета, изнасилва и ти се дръпаш. Спирай тази кошница, тук да вря пя, за една се води. Малка върма, плащай.